А зика мака. Патесено, на стената говоря. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където дядо Коледа ще се е разбил със своите подаръци, които обаче имат супер сили. И ние ще трябва да доставим абсолютно всеки един от тях. Какви са супер силите, ще разберете по време на видеото. Ако искате още на тази игра, след като изгледате епизода, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мисия Winter Holiday. Чакай. Санта е изгубил контрол на чейната си, докато лети в града, за да достави подаръците по домовете. И спешно се рождава от нашата помощ. Добре. Трябва да доставим децата... подаръците на децата. Доставим децата. Остави мачката на Мира. Няма да я оставя на Мира, влизай тук. Това е тренинг центъра. Ще отидеш на тренировка. Ами, къде да отидем? Знаеш ли какво има? Сноумобили! Какво има? Айде, идвай. Айде, с снегомобилите. Сноумобили, вика. Как такова? За какво ми е снегомобил, като си имам стълба? Не знам. С стълбата ли ще ходим? Ми с стълбата, да. Добре, айде. Вземи си ти, ако искаш и друга кола да имаме, може да се наложи. Това са януарски подаръци, малко закъснели. Няма, сега ще ходим. А така. Оле, слез, какъв си? Казах, бе. Пикачу. Отивай натам. Аз ще съм пеша. Добре. Така или не, че има... О! Хокей! Стана. О, идваш да те бия. Идваш да те бия на хокея. Виж! Ааа, Василе! Защо какво правиш, бе, ще седнал с... Не мога да се кача на снегомобил. Ф! Натисни. Ааа, няма така да го карам, помощ! Ама то трябва да се държи, какво става, защо не мога да карам? Мога, какво му има, бе? Тръгнах! Уху-ху-ху! Караме моторна шина на лед! Гледай сега, какво ще го направя! Абе, моля, се качи, бе! Виж го какъв е прост, бе! Аз малко така се парзарам из краката и... Майко мила! Айде, бе! Абе, ти прост ли си, бе! Ще видиш ти. Бъгна ми шейната. Това заслужаваш. Еми, аз си взема друга. Парзарам се, взимай си червената, аз ще взема синята. Той двете са червени, бе, сляп! При мен са една, тази, която съм взел, аз си синя. Ами, на моя екран е червена. Добре, давай да скачаме. Уи, о, не! Аз се ударих моста. Добре, нокаутирал извън шината. Трябва да ме върнеш, не мога да се върна, плъзгам се. Еми, плъзгай си се. Прескочи ме, какво направи ти? Не знам, виж го как се върти. Много хубаво помагаме на дядо Коледа, да рушим града. Ами той може да иска това. Колите не мога ги взема. Невидима стена. Изправи ми автомобила. Не мога. Айде качвай се при мен. Ще правя на скалата, чакай бе. Абе чукни го леко бе, пич. Асистирай ме. Ето. Така. Добре, че съм аз. Изяде стълба. Ако не беше ти, нямаше да се налага да го изправим. Добре, ела насам. Ела да откинем първо хокея на лед. Къде е? Ето го! Ела да те бия, бързо! Не влизай вътре с колата. Че ще я бъгнеш. Паркирам си я тук отпред. Така. Добре, аз заставам на червената врата, а той двете са червени. Добре. Какво става? Самолет? Да, самолет. А къде е стика? Или там какво му свика? С ръце ще играем. Давай, брой на 3 почваме. Айде. Гледай го, чакай как да застана, че не мога. Кажи брой ти, просто брой. Раз, два, три, старт! Къде тръгна, бе? Ще вкарам гол. Гледай сега. Не в моята врата! Разкарай се! Мой шайбата се превъртя. Така. Ела. Не бивай. Аз не мога да я хвана с ръка обаче.
Направи ли се момче да не може... Чата, дай да го фаща с ръка, бе, глупак! Абе, глупак, какво държиш се с ръце, бе? Какво държиш се с ръце, бе, ама не ти, ти не държиш се, защо държиш се с ръце? И аз мога така с ръце. Това е твоята врата. 2-0! Ама знам, че е моята ръка, врата, ама защо ми държиш топката с ръце, шайбата? Не, аз държа, казах ти, че не може, не работи! Опитах се да я хвана, но не ставаше. Ти глух ли си? Не, не те слушам. Еми, смятай. Като се хвана за нея, не мърдам. А! До 3-0 играем. Пич, може ли да влезе в Rocket League и просто да те бия? Там знам, че... Това е глупост, бе! А, я го фани тос! А, помощ! Ела тука, бе! Помощ, ти скарват му тигра... Ама, тя топката ще ми влезе сама! Пусти ме! Пусти ме, изрод! Садя! Фау! Червен картон! Неспортсменска игра! Ех! Бати, проси, а то лечи си, че не си играл Rocket League. Да... Качих се като на прахосмокачка отгоре. Абе как бе буташ бе, ей! Ела тука бе! Ще ползвам за... За пръчка! А! Ей, какво скачаш бе! Равновесието ми отива на майната си заради те! Ме хвано, сега ще вдигна с тебе. Ще хвана отдолу. Не бой, така ли бе? кой ще те дига? Лягай на земята! Няма гол! Айде! Айде! Тройка с гарнитура! Абе, това е най-тръпота игра, която съм играл някога. Бега от тука. Айде си ходим. Давай да доставим подаръците. Влизай в Rocket League веднага. Влизай в Rocket League. Няма да вляза в Rocket League. Не мога да играя Rocket League. Веднага влизай в Rocket League. Идвай да караме. Айде, децата си чакат подаръците! Нема да имат подаръци, докато не влезеш в Rocket League. Ще удуша. Котката се агресира. И магази на всичкото отгоре. А, не! Ох, катастрофирахме. Какво искаш? Ето, къде ето яшината, ето яшината! Абе, ти къде си? Тука при дядо Коледа, следвай стрелката. А къде е дядо Коледа? Нямаш ли стрелка? Не. А, моля? Вече сме рените на дядо Коледа. Виж! Капибара! Не бе! Подаръка на детето! Монстре! Ама трябва ли да го вземе този подарък? Еми, най-вероятно. Ми на мен е единственото, което ми свети си ти. Стой сега, аз ще откарам капибарата. Това не си ти, това е капибарата. Добре, чакай, аз искам капибара да си взема. Не, само една, аз я взех. Ти ще я убиеш, бе. Няма да я убия. А, купо или капибара? Трябва да я пуснем отгоре през това, човек. Как? Кой си е поръчал за Коледа капибара? Ми не знам, през кога трябва да пуснем. Затова ти казах, че трябва стълбата да вземем. Ами защо не я взе? Имам да я взема, ето той до нас има стълба, бе, лут. Взимам я. Остави ми стълбата, ела тук, ела тук. Да, давай, айде. Човек да не си допие сокчето, ще сгази капибарката. О, сокче! Просто пия сокче. Айде, качвай се. Брат, спри да се въртиш пак ти, бе, пумпал такъв. Пича явно е добавил бележките да бъде на наркотици. Те котките са на наркотици, то няма нещо, което да не е на наркотици. Добре, готово. Да, игра. Айде, едно от 13, давай към следващият. Стой сега. Къде е следващият? Ами не знам. А, ела да натоварим някого подаръка освен. Виж, да, на тяло Коледа му се е забила елхичка в гъза. Ууу, той е умрял начи. Стой, ще извадя, дано живне. А, много дълбоко е влязла, много дълбоко отзад. Па, елхичка ли е, сигурен ли си, защото като го гледам на цвят, може и друго да е. А от тази страна не е, ама от другата елхичка. Няма, няма. Айде, Рудолф, ела да ти помогна, чакай, бе. Твърде дълбоко се е забила. За тази работа трябва да го усучеш малко. А, усуках го. Добре, взех два подаръка, давай да тръгваме. Идвам. Ма аз не мога да се кача с тия два подаръка обаче. Пусти ме, бе! Питам се да се кача, ти си блокирал входа. Готово, готово, качи се. Не, пак, добре, дръж ги подаръците да не паднат. Еми държа ги, давай. Кой подарява бомби, бе? Ракета! Защо гръмна? Не знам, вземи го това, че... Добре, не знам какво се случи. По един ще подарявам явно. Давай! Някой се опита да саботира дядо Коледа, а сега и нас. Тази къща, това ще гръмне. Защо гръмят?
Не знам, имаме може би таймер да ги доставим. По-скоро таймер. Или да ни е трудно просто да го закараме, не знам. Оп. Според мен е просто на определено време гърмят. Ето го! Не! Еми, ти трябва да се оправиш, аз само ще държа стълбата. Децата са си поръчали... Бомбастични... Пиратки. Бомбастични подаръци. Абе, аз върху какво съм... Не знам върху какво си, ама трябва побързам, защото ей, сега ще се активира таймера и ще гръмна. Давай! Не! Задържа го, право. Добре. Това ще бъде по-трудно, отколкото си мислех. А ти си го... Ти си се заклещил върху къщата в момента. Трябва да си дръпнеш стълбата назад, за да... Мога да се отклещя по всяко време, не съм глупак, Василе. Добре. Айде отклещи се. Знаеш, че съм мастър шеф на стълбата. Подаръкът не влиза, ако влезе. Аз съм го направил, за да ти е по-плавно качването. Ох. Така. Мале, 2 от 13. Давай, сваляй. Давай. А, така. Върни ме сега до шейната. А, ти само ще хващаш ли? Еми, ще се парзалям, аз съм детенце. Какво да прави? Нищо, стълбата, понеже не е свалена. Ама няма ли да е по-лесно? Ма не, то са отгоре. Един по един. Знаеш какво? Я дай да ги качим в колата. И да видим дали така ще гърмят. Качай ги. Чакай. Оп. Интересно ми е как караш с лице назад. А, как съм се поставил по топ. Чудя. Я да слезна и да се кача отново. Чакай. Качи подаръка. Абе, ти е баваш ли се, бе? Качи подаръка. Бомбас. Не! Йуху! Ти трябва да седиш върху този продълговатия. През цялото време. А, абсолютно всеки един подарък, който... Оле! What the fuck? Този има... Да, всеки подарък има различна сила, брат. А, виж, изстреляме обратно. Приятно пътуване във всеки. Да, но мен не. Добре, ми чакаме се пред някоя от къщите, защото направо ще отида с него натам. Добре, отиди при къщата, аз ще закарам стълбата. Ай. Не, хвърлих го. Като не съм в близост до него, супер силата му не се активира. Аз направо, докато съм тука, ще натоваря и другия подарък. Айде, идвай! На съседната къща съм. Има снежен човек, ела тука, приятелю. Моля те, откъсна. Идвам. Ти откъсна главата. Или ръцете. Вдигни това. Не пипай подаръка. И стой далеч от него, като се активира. Защото май... Знаеш какво? Чакай малко. Нека го оставим да се активира, защото всеки момент ще се включи. Не, далеч! Аз ти казах. Нищо, тъмън сега ще можеш да го ръшнеш. Да, само че най-вероятно няма да ми стигне времето. Мисля, че колкото повече го клатушкам, толкова по-бързо го активирам. Може би. Добре, покривът е прав поне. Този е лесен покрив. Готово, прибрах го. Мале, той има още толкова много подаръци. Е, нищо важното е децата да са щастливи. Family friendly. Аз с този другият подарък не мога ли да се изстрелям към къщата? Ти къде? А ти се... просто се респауна? Не. Сега ти жалко. Не съм се, отидох до там пеша. Кога? Сега. Та питам, не мога ли с този подарък да отлетя до къщата? За по-лесно. Не знам. Защото... Така. Стой. Стой. Добре, качих се, давай. Не, това излитам. Насочи го под мене, да се кари го под колата. А, той лети ще само се нагоре. На самолета. Той лети само нагоре. Може да го държим под стълбата и да не излети. А, всъщност, това е опция. Но не знам дали ще реагирам толкова бързо. Давай, бързо. Чакай, ще ти дигна стълбата. Тук вдясно. Точно до комина го паркирай. Давай. Не, ще излетя. Проблема е, че гърми! И го изпускам. Да. Монстър, какво направи? Оле, той падна зад оградата! Монтирах ти го точно на стълбата. Чакай, че трябва да щупа оградата на хората. За какъв стълб бе? Монстър е! Чакай! Давай! Мале, ще ме изсвърнеш. Давай, точно на стълбата ти. Готово! Още цели
9 подаръка, лошо ми е. И са на къде? Връщай се обратно. Пак е към шината. Пак. То било по-трудно да доставяш подаръци през януари, отколкото през декември. Между другото. Пази камъка. Патесено на стената говоря. Не очаквай да го усетя толкова. Мисля, че само леко ще друсне. Да, бая леко друсна. Знаеш кой? Е, той е големия. Стой. Ела тук. Интересно какъв ефект има този. Най-вероятно пак същия. Не вярвам да има много различни ефекти. Ей, сега ще видим. Ще гръмне. А, просто изчезва. What? Къде отиде? Не знам, взима и другия, после ще се оправим с това. Може би се телепортира на различни места по картата. Този не мога да го отлепя. Много е тежък ли? Или просто не го хващаш? А, готово, хванах го. Ето го бе, телепортира се до нас. Паси, телепортиращ се подарък. Добре са го измислили, този не знам. Чакай, сега ще видим какво ще стане. Нищо. Добре. Не мога да го местя просто, става твърде тежък. Добре, добре, този е лесен. Тази доставихме току-що, пич! Ето, тук отиваме на тази. Чакай! Изкарам я къла. Давай. Иди на мен. Бързо, бързо, бързо! Давам, давам. Аре, не! Как? Край, сега това ще стане тежко. Да. Чакай, че клоните са кринч. Нещо ме притегля, не знам какво е. А къла ти? Засмукаме назад, както иде. Оп. Давай. Добре, този го прави. Вече знам, че в тази игра храстите са по-твърди от тия в GTA. Какво каза? Вече знам, че в играта храстите са по-твърди от тия в GTA. Те в GTA не са твърди, а са хлъзгави. Някои са твърди. В града не помниш ли? Е. Има едни храсти, деца са по-твърди от сградите. Чакай. Правиш, качвай се. Опитвам се да се кача. Айде, не готово. Готов, първи се качи на борда. Дай да вземем телепортиращият се. Той ще бъде малко по-досаден, но поне знаем, че не е труден. Дали? Еми, очаквах да има по-малко ефекти. Но са се постарали. Да. Ти виждаш комините, които светят, нали? Да, да, да. Не ми светят, ами... Телепортира се, стой! Да, сега ще изчакаме малко. Аз ще подготвя стъпълвата направо сега, за да доставя. А, тука в колата е, давай! Той май по-скоро става, не видим. Лошо. Дай, само не се активирай сега. Давай. Добре. Добре, засмучи го! Аре бе, готово! Смукля ли го, браво? Да, доставих го. Знаеш ли, че няма подаръци? Има! Сляп ли си? На мен не ми светят, бе, пич. Ей, на мене не светят, те светкат като ги докоста са. Аз си мисля, че по два ни светват. Не. Бе, я да му видим ефекта на това. Абе, ти карай към комина пък, ще му видим ефекта ние. Накланяш ме. Добре, раз, два, три. Забавям. Има крака! Има крака! Стой, бе! Добре. Стой, бе! Спри се! Е, сега ще му спрат краченцата. Бързо, качвай се. Това е много досадно. Може би най-досадният подарък до момента. Позе от котка е. Дай в... Ей, това тука. Ляво. Ето. Тука няма такова, чакай, бяга. Чакай, че ме... Ти нарушаваш ми центъра на тъжеста и ме... Брат! Ще ти щупя краката! Ще имам подарък. Ела тука на това. Гледай го как бяга. Идвам. Заклещен съм. Помощ. Чакай. Добре, готов съм. Леле! Какво правиш, защо бе? Защо ме клатиш така, бе, луд? Какво правиш, бе? Ходя, ти ме клатиш! Не, ти ме клатиш, мен! Гледай го, бе! Той е тежък, бе, пич! Той е тежък! И как ще го доставим? Има стълба отстрани, не знам, трябва да намерим нещо ниско. Е, нещо по-ниско, дай е, тия тука съседите къщи тогава. Да, давай насам. Чакай, това ходи! Спи се, бе! Насам, монстре! Тази най-дясната! Къде отиде? Не знам, но... Най-дясната е най-ниска. Ето насам. Маса, коя за клещия няма да стане. Ела просто през улицата ти, мини оттам.
Давай. Василе, как да ти обясня, че не знам къде си? От долната улица, бе, дето беше тръгнал! Ами кога мина и как достигна до там? През оградата. А, виждам те, виждам те, идвам. Чакай, аз май мога да вляза през къщата, стой. Стой. Помина, не можеш да влезеш. Вътре в къщата съм, стой. Бъгнах го. Няма да мърдаш. Защо пък не? Добре, аз съм отвънка и съм готов гордо. Чакай. Еми да, прав си, не мога. Ех, гад дем, защо са го направили да може да се влиза тогава? Ето, закотвих я, няма да бъде. Тия закотвя, ама това сега ще тръгне да бяга. Спри се! Спри се! Проблема беше, подарък. Че нямаше на какво да я захвана предния път стълбата. Дядо Коледа наистина е изпълнил желанието на някое дете да получи ходещ подарък. Така. Мога да има жаба вътре. Абе, твърде големи крака за жаба. Не! Ох, мале, тъмъ щеше да проходи. Аз ще се върна пеша от тука на по-кратко. Ти си мислиш, че ще е по-кратко, ама то ще е точно обратното. Не. Мале, ако кметът види какво правим. Кмета почивка днес. Така. Ето този тук подарък ще взема. Я да видим какво прави. Обръщай. Добре, GTA. Давай. Айде, де, товари. Не мога да се кача. Не мога да се кача, бе, рад, че откача. Гори просто. Ма ще го закарам. Само, че аз летя! Добре, аз го карам, ти отивай към комина. Добре, към този висок е освен. Да. Активира ли се откакто си тръгнах? Не. Всеки момент би трябвало да се активира. Чай да го сваля. Ако го кача, догоре ще е топ. Така. Този се активира само веднъж. Бахи, тъпи подарък. Изи. Просто останахме много добри. Някой си поръчил горелка. Ето този там горе, който е черешката на тортата. Защо се удалечи толкова много? Добре бе, ма ти шо не отиваш да го вземеш? Аз мога да дам по всяко време назад, не чакай много. Така, ето този. Най-бейсик подаръкът. Просто една кутийка. Айде. Дано не е нещо чудовищно само. Сега ще е нещо брутално, защото е най-отгоре бил. Да. Ох, ама и ти ако се научиш да караш. Ама аз си казвам добре, ти просто нямаш колан. Айде, я да видим ефекта. Никакъв. Нищо. А не, движи се! Да, помощ! Като котка е. Движвай го лека по лека. Като го пусна не става, така че стой. Стой. Трябва да изчакам само да му мине ефекта. Давай, разтегни стълбата през това време. Не пипай! Монстре! Ще изсипеш подарък. Ако го докосна ще бяга. Добре, готов е. Аре бе! Давай ти си. Бързо. Аз само да го кача пък. Вече горе не е проблем. А! Горе има басейн, скъпи бари! Получи ачивмент! Защо ли не се очудвам? Капибара парти! Ако получаваш ачивмент, аз отивам, не ми пука. Да, имаш, ела. Един подарък ни липсва. Не, ни липсва нищо. Аз виждам един... Аз виждам три подаръка! Знам, единия се празуна по леда някъде около кораба трябва да е. Ще го намерим после. Ти баваш ли се, бе, брат? Ще го намерим, спокойно. Ще взема сърцето. Видях го на къде беше тръгнал, така че не е трудно. Предполагам. Това ще бъде сега... Освен ако не е продължил да си върви, докато не е стигнал до края. Това ще бъде много кринч да сме изгубили единия подарък. Между другото. Ама то като онзи експлодира, кой искаш? Леко бе! Абе, мух! Случва се! Телепортирани? Дръж! Ти ме хвана мене, дръж, вика! Не, те хванах теб. Отивам за стълбата. Идвам към единственият самотен комин, дето свети. То там има друга стълба, аз направо отивам за другата. По-бързо да е. Там има триетажен гараж май? С патка? И 10 етажен да е. Да, има патка, хвърлям го. Идвам... Дано не се телеп... НЕ! Ей сега, монстъре си, брал лайката. Къде те телепортна? Проблем.
Къде си телепортна? Аз го хвърлих, за да не ме телепортира и той изчезна. Чи... Очаквай да не се телепортира. А ти... Ой, Дано да е в базата, защото иначе губим играта. Еми не е в базата, на някой покрив е. Апа! Е като го Васил. Еми добре, имаме да търсим два подаръка. Може да е на същия. А, видях го на кой покрив е. Ева да го вземем. Чакай, аз взех една. Ева тука. Е, губе, виждам го. Добре, де, чакай първо това да отнесем. За кого го хвана с този автомобил, да така ще го качиш, нямаш стълба. Просто ела. Сега ще ме накараш да те гоня просто. Да. Къде си? Ето ме, този експлодира и добави още 100 подаръка ча... Какво направи? Към 100 скаме ли да стълби. Гледай са! Клонинг джуцу! Добре, а фани някой от клонингите, аз ти имам направо да поставя. Аз трябва хвана истинската. Ми хващай я, имаш време. Опитвам се. Аз докато вдигна в стълбата. Пате това колко... Ето. Май по-лесно, ако не я пускам таз чанта. Е, резултатът седи 3-0. Капирдоле. Резултатът седи 3-0, защото играта е нескопосно направена. Така, кой е моят подарък? То може да е под колата ми, да ти кажа. Е, това тука трябва да е, той не изчезна. А! Оме! Просто ги пипай всичките. Това правя. Проблема е, че трябва да не само да ги пипна и да го хвана, ето. Давай, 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 бързо, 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 бързо. Добре, готови сме с този. Ето. Добре, а сега да взема муния покрива. Чакай, чакай, не сме готови, паднах от покрива. Нека дърник. Еми! Хлъзнах се. Господа! А, на здраве. Това е защото си отворих устата предварително. Искаш да помогне малко. Разбирам защо дядо Коледа се отказал. Той не се е разбил случайно, той нарочно се е разбил. Да, Васил. Не, защо се активира сега? С Коледата конспирация. О, брат! 3 hours later. Е точно най-трудното, човек. Така? Давай, Васи. Нещо май се бъгна. Готово, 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 готово. Ох, трябваше първо да им проверим ефектите и да преценим по трудност как да ги доставяме. Сега, нали знаеш, че това нещо ще ме телепортира някъде. Чакай. Ще ни помогна веднага като телепортираш. Аз мисля, че просто трябва да изчакам да ме телепортира на покрив, на който не сме доставяли, защото няма как да стигнем толкова бързо. Има, ето този там бързо. Да, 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 ето. Постанство. Телепортират. Аха, добре, това е много лесно. Просто скачи и отивай на сивия. Там съм, чакам те. Да, но... На то доставихме вече. Не, на сивия, пред нас. Не мисля, че ще ми стигне времето. Ме трябва да скочиш ти, какво правиш? Ето скачам. Да, ма нали знаеш, че трябва да го хвана. Трябва обаче да дойдеш отзад. Така ли, по-скоро отпред ти си отзад в момента. Идвам, идвам, щупих оградата и... Ей, активира се, казах ти. Ей, хвърли ме! До нас е, добре. Тим да го хвана набързо. А ти си тук. Така, къде, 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 къде? Горе, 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 качай се. Мале. Аре де! Ама човек, ти си го таковал! Ти си го бъгнал! Ето че успя да се качиш, ма няма тая, това е стръмно. Не съм го бъгнал. Добре, вкарах го, вкарах го. Чудесно. Еми, останаха последни два, като единят не знаем къде е. Нас мълчаните полета! Монстър пазъл от колелета. Се движат монстърчета с пияни колелета. Добре, ето тук минаваме. От тук не можеш да минеш. Не го каза, нали? Казах го. Какво правиш, бе, пич? Ето за това ме напрягаш и издервяш. Като някой ми каже нещо, че не може да стане, го правя. Какво правиш, бе, психопат? Минавам, не виждаш ли? Не. Просто мини по нормалния път. Да бяхме стигнали вече. Вярно е, но за какво ми е да стигам, когато трябва да ти докажа, че мога да мина? Не, не, и да можеш, ще отнеме часове. Добре, айде. Е, добре. Кой мина? А? Кой мина? Айде. Аз знаех, че ще минеш, ама 15 часа отне. Оф.
Ако си беше държал езика зад зъбите, щеше да мине много по-бързо и щях да заобиколя. Той си мие зад зъбите. Айде. И предпоследният подарък, който да не казвам на какво ми прилича. На какво ти прилича? Няма да кажа. Давай. Е, случва се. И какво се случи? Не знам. Пулсира. Малко те вдига в небесата. Да, левитирам. О, добре. А, този е хубав, добре. Давай, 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 той е като балон. А то всъщност чакай, ама... Монстър е, добре, как го направи това? Ударих... Заклещил съм се, не мога мърдам. Остана, бе. Аз виждам само един комин да ми свети, между другото. Аз не знам да има комини въобще никъде. Ето този пред нас. Пак се случва, чакай, забави. Комин пред нас. Аха. Два са там. Не, чакай бе! Але, той е на наркотици. Добре, давай пешаш отира до там. Добре. Че е по-изтормозено с колата. Два един до друг са про... Мале, как го открити това? Давай, полети на там, полети! Въйкачих се на дърво. О! Чакай, да. Този лесен ще го оставя за финала. Най-трудно, това по-лесничкото ще го... Добре, давай, вдигай, директно идвам. Малко по-трудничко. Оп. И готово. Добре, ева сега да ти покажа къде избяга другия. Е, там има нещо на това! На? Върни се наляво. Е, там на това не виждаш и на снега има нещо черно. Какво е това, камък ли е? Камък е, бе, от... А, чакай! Е, това е контейнер. А, ето го! Какво ти казах? Да, добре, че ти казах да дойдеш насам. Да, ние така иначе чакаме някога да минем от тук, така че... Казах ти, че експлозията го направи джабалус. Ох! Я да му видим ефекта обаче. А защо бягаш от това? Пич, за къде караш? Буквално се отдалечаваш от комина. Можеш ли да минеш там през малкия баир? Знам, ама забравих. Я да видим сега. Никакъв ефект. What? Най-лесният е за накрая. Най-лесният, с най-лесния покрив. Да. Какъв е шанса да си такъв некадърник? Виж са, проблема беше осветлението. Основно това дете съм бутна. Давай. Е, ако дядо Коле да не те черпи една домашна ракия, не знам. Ще черпи. Ох бе, суши бара отнесе. Добре, готови сме. Слизам пеша. Дядо Коледа! Здравей! Ей! Излетя на една малника! Не, ние сме много прости, трябваше да се качим. Ей, не успях, той излетя с 300, брат! Бах ти не благодарника! Остави си един съм бисквитката от задника, човек, виж го! Искаш ли я? И не я взе. Но има бастунче за теб. Няма ли да ми да ми даде някакъв подарък за това, че му помогнахме? Еми ето бастунче, ела да го вземеш. Все пак и тя до Коледа. Ма то бастун не ми трябва. Що? Ти си единствения, ти си достатъчен бастун. Сещаш ли се? Хубава работа таз. Гаден бастун. Еми приключваме, дай да се върнем в базата. Раз, два, три, връщаме се към базата. Познайте какво, хора! Имаме още нови мисии. Да спрем влака. Мисия, в която влака се движи и просто трябва да отидем и да го спрем. И fix the ship. Трябва да поправим потъващ кораб. Но, това може да го направим следващия път, ако разбира се счупите лайк бутона. Така че, направете го, коментирайте дали епизодът ви е харесал и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро. Аз отивам сега да прибия монстъра, защото тормози котката.